Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно. Дни преди Гран При на Сингапур. Поредното състезание във Формула 1, но основната тема, без никакво съмнение, е преминаването, завръщането на Кими Райконен в екипа на Ферари. Страшно много въпроси сте изпратили през тази седмица, свързани с темата. Различни гледни точки има и в самия начин на формулиране на вашите питания през последните дни, но без повече забавяне, нека да започна един след друг с въпросите, като тук на първо място на 11 септември Даниел Димов ми е изпратил въпрос дали комбинацията между Райконен и Алонсо всъщност може да разцепи отбора или пък по-скоро Райконен ще помогне тима да се стабилизира, както твърди Ники Лауда. Има много подобни въпроси, свързани с това дали ще избухне някакво напрежение, дали не е много рисков ход, пита Танас Казгурова, ангажирането на Кими Райконен до Фернандо Алонсо, ще се стигне ли отново до някаква конфликтна ситуация от типа на онези, които имаше между Айртон Сена и Ален Прост на времето или между Фернандо Алонсо и Луис Хамилтън. Напоследък, нека да започнем от тази тема. Лично според мен, по никакъв начин не бихме могли да очакваме подобна конфликтна ситуация през следващата година във Ферари. По няколко причини. Първо, и Фернандо Алонсо и Кими Райконен се намират в такъв етап от своите състезателни кариери, в който обикновено не се стига до подобен сблъсък с друг по-утвърден пилот в конкретен тим. И в двата примера, които виждам, че така изобилстват във вашите въпроси, става дума за конфликт между пилот, който вече има утвърдена позиция в спорта, в самия тим, дори ако се върнем към историята на Ален Прост и Айртон Сена, и млад пилот, който идва и има амбицията да победи вече създадения авторитет. Много трудно според мен, при положение, че и Фернандо Алонсо и Кими Райконен натрупаха толкова огромен опит във Формула 1, ще има подобна ситуация. Освен това няма никаква гаранция, че екипа на Ферари ще бъде в позиция да се бори за спечелване на световния шампионат. Разбира се, може да бъде абсолютен фаворит, но в момента няма как да знаем точната позиция в първенството, която ще вземе Ферари до година. Обикновено до подобен тип конфликти, като тези, за които споменах преди малко, се стига тогава, когато тима е класа над всички останали в световното първенство и двамата негови състезатели се борят за спечелване на световната титла. Точно такъв беше случая с Макларан през 1988 година, точно такъв беше приблизително случая с Макларан през 2007 година, когато Фернандо Алонсо и Луис Хамилтън бяха пилоти в отбора, а всъщност автомобилът бе по-добър от тези, които имаха неговите съперници отбори. Тъй, че не бива от сега да предполагаме именно подобно развитие на ситуацията. Аз много внимателно слушах Алонсо на Монца, още преди да бъде обявено официално завръщането на Кими Райконен в отбора. Той имаше една част от своите изказвания на една от официалните пресконференции, защото това не се разбра, но Алонсо отказа да говори в събота вечерта след всичко това, което се случи в квалификацията. Алонсо говори за това, че не е притеснен по никакъв начин от ангажирането на Кими Райконен в отбора, без да спомене неговото име. Алонсо беше наясно с всичко, което се случва. От гледна точка на това, че отбора би могъл да предостави наистина абсолютно еднакви възможности в началото на първенството на двамата си пилоти и след това да даде предимство на този, който се представя по-добре в шампионата. Това, разбира се, е една чисто теоретична постановка, която много рядко се изпълнява, много рядко се изпълнява и в миналото в Формула 1. По принцип, създаването на автомобила винаги е по-удобно за един или за другия пилот. Въпросът е, че действително за следващата година ситуацията е безкрайно интересна,
От гледна точка на драматичната промяна в правилата. Всъщност никой не знае кой от двамата състезатели, конкретно в отбора на Ферари, ще се почувства по-добре с новият пакет за задвижване, с новата аеродинамика, с всичко останало, с измененията в гумите, които също ще бъдат факт през 2014 година. Връщайки се пак на темата за това дали ще има някакъв сблъсък, някакъв конфликт между тях и евентуалното не чак толкова впечатляващо представяне на Ферари до година, бихме могли да дадем за примери ситуацията тази година в Мерцедес. Луис Хамилтън срещу Нико Росберг, двама пилоти с изключително близък стил на каране, от една страна много прекрасни качества, които не са в пряк конфликт в момента. Евентуално обаче, ако до година Мерцедес излезе в позиция на фаворит за спечелване на титлата, картината вероятно би се променила. Сега, това е една част, разбира се, от темата Алонсо Райконен през следващата година, евентуалния конфликт между тях. Връщайки се пак назад в годините и начина, по който в миналото, особено в тези два най-така хрестоматийни, най-популярни примери за противоборство на двама пилоти в един и същи отбор, именно Сена Прост и Алонсо Хамилтън, трябва да отбележим, че и в двата случая, всъщност, отбора и неговото ръководство не поставя при абсолютно равни условия своите пилоти. Много пъти съм чел какви ли не коментари за това, как в епохата на Сена и на Прост, Сена започва да пробива с своята по-добра техника на пилотиране в квалификациите и така нататък, и така нататък. Истината е, че примерно Сена започва да получава по-добрите двигатели от Хонда, от колкото Ален Прост, от един момент нататък. Също така в конфликта Алонсо Хамилтън, много голяма част от медиите хвърлиха огромни усилия през годините, за да демонстрират една не съвсем коректна картина на всичко, което се случи през 2007 година. Конфликта дойде от това, че всъщност от един момент нататък отбора и неговото ръководство започнаха да дават по-голямо предимство на Хамилтън. Истината е, че те имаха конкретни уговорки за провеждане на квалификациите. В квалификациите трябваше да се изразходи допълнително гориво с една допълнителна обиколка и този, който трябваше да направи това в Канада и в Щатите, примерно, беше Хамилтън, а Алонсо трябваше да отстъпи. След това в Унгария картината трябваше да се промени, но Хамилтън не го направи. Отборът влезе в конфликт с Хамилтън. Имаше и други много интересни елементи в това противоборство. Алонсо Хамилтън. Имаше намеса на Бърни. Имаше момент, в който Хамилтън бе изваден от състезанието на Нюрбургринг, например, и беше върнат в надпреварата. Имаше много интереси, които се преплитаха в онази борба. И реакцията на Алонсо, каквато и да е тя в Унгария, с изваждането на тази заплашителна теза спрямо Рон Денис, че той ще има доказателства, с които може да го унищожи. Това е вече друг момент от цялата история. Но управлението на отбора и даването на равен шанс на двамата пилоти бе нарушено. И в двата случая, и с Сена, и с Хамилтън. Убеден съм, че много хора биха искали да спорят по тази тема, но това, което лично аз си спомням прекрасно, беше и състезанието в Монте Карло. Тогава, когато стратегията на Хамилтън бе променена, той бе прибран в бокса малко по-рано, отколкото това предварително бе планирано. В крайна сметка отбора тогава си гарантира постигането на двойна победа, но Хамилтън събра една огромна група британски журналисти буквално 20 минути след като състезанието завърши в Падука. Говори с тях, каза, че той е недоволен, че е имал скорост, която би могла да спечели състезанието, би могъл да изпревари Алонсо, и след това цялото това нещо си изсипа пред Рон Денис, който, имайки и личното усещане, личната връзка с Хамилтън, от един момент нататък, след Канада, след Щатите, действително започна да вярва, че Хамилтън вече е достатъчно силен и достатъчно зрял,
за да спечели световния шампионат. И започна битка срещу Алонсо. Имаше такова изречение на Рон Денис. Ние не се състезаваме с Кими, ние се състезаваме с Алонсо. Тъй, че историята е много любопитна, много така приятна винаги за разчепване на всеки един малък детайл, но аз не мисля, че ще се повтори, защото действително, пак казвам, и Алонсо, и Кими Райконен, и целият екип на Ферари до някъде, сегашното ръководство на отбора, има огромен опит в регулирането на подобен тип сложни ситуации. Аз лично, тъй като има и такъв въпрос, а не знам точно кой ми го беше задал, но какъв е моя личен коментар и моите лични очаквания за това преминаване на Кими Райконен в Ферари, аз лично го оценявам като един много добър ход от страна на Скудерията, от гледна точка на няколко показателя. Първо, действително, с пилот като Кими Райконен, шанса да се спечелят повече точки заедно с Фернандо Алонсо е по-голям в битката за конструкторската титла. От друга страна, вярно е и това, че Фернандо Алонсо почувства, според мен, една абсолютна власт в отбора на Скудерията през последните няколко години. И пак няма да забравя Валенсия преди две години, когато пак ставаше дума дали Маса ще продължи договора си, дали ще бъде ангажиран друг пилот на негово място. Алонсо съвсем откровено заяви, че отбора се консултира с него, дали да ангажира друг пилот или да остане Фелипе Маса на отбора, в отбора. Тоест, Алонсо бе този, който управляваше всичко в Ферари. След изказванията му в Унгария обаче, след острите думи, които той отправи към Скудерията, отново може да има страшно много спорове, дали те са били коректни или не, но е факт, че Ферари няма автомобил, към който всички останали да се стремят и да развият през последните години. Но след тези негови думи, Лука Ди Монтеземоло, бидейки един абсолютен последовател на Енцо Ферари в политиката му с пилотите, бе много категоричен, много остър в реакцията си, защото в Ферари никога в цялата история на Скудерията не е имало начин, по който един пилот, било той най-велики световен шампион в цялата история на Скудерията, да може да си позволи да критикува по този начин отбора. Не може да бъде оставен един пилот да поставя своя собствен интерес или своите собствени стремления над тези на отбора. Нека да не забравяме как беше изгонен на времето Ален Прост. В някаква степен Михаел Шумахер, най-знаковото име във Формула 1 в последните години, бе освободен от Ферари именно по същата схема, защото той се противопостави и искаше да се противопостави на решение на Лука Ди Монтеземоло да ангажира за негов съотборник Кими Райконен. Много любопитна е и тази, как да кажа, история с предварително подписания договор с Кими през 2006 година и нежеланието на Михаел Шумахер да остане в отбора с Кими Райконен. Сега вече от тук, пак ако продължиме с историята, защо пък си тръгна Кими Райконен от Ферари, защо има и такъв въпрос, не знам точно на кого беше, трябва просто много да търся във вашите питания, защо бе освободен Кими Райконен, за да бъде ангажиран Фернандо Алонсо. Основната теза, върху която тогава се базираше решението на Ферари, бе свързана с поне публично прокламираната от страна на Скудерията и отново много хубаво манипулирана от медиите теза, че Кими Райконен е по-малко мотивиран, че е загубил своя огромен хъс за победи през 2008 година и че в крайна сметка Фелипе Маса се представя по-силно, по-постоянно във всяко едно от състезанията. Естествено, много хора са склонни да смятат, че истинската причина за освобождаването на Кими Райконен
при положение, че Ферари му платиха и цялата заплата за 2010 година, че истинската причина за неговото освобождаване бе ангажимента, който Ферари имаше вече подписан с банка Сантандер, които пък много държаха на това Фернандо Алонсо да бъде пилот на Ферари. Може би темата няма как да бъде изчерпана само с тази група от вашите въпроси, защото има и още много други, свързани с конкретни детайли и по самото решение на Кими Райконен, но това ще направим в едно следващо нашо включване.